Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт. Аз съм Android, сменя The Hunter. И днес ще играем, ще си направим един нов свят. Чакай малко. Няма да е така, само ще лова. Не бе! Ще пише Survival. Нека да го направим. Влизай. Събираме такива бели. Ох, бели искам да изключим малко. Окей. Събираме бели дървета. Разпочваме. И сега ще влезем тук. Събирай бели дървета. Само бели събирай, бе. Бели казах. Не такива. Малко меле. Малко страшно мелейте. Тирам бие. Аз толкова бих искал. Колко починавах ли ти бузите? Не тебе! Аз ще крадем, сериозно? О, където изстрелях. Аз ще си отида. Махай се, бе! Ще му изгубиш скоро време. Здравей! Махай се, бе! Малко ме лява водата. Махай се! Чакай малко. Айде с мечове да се биме. Айде с мечове. Така ще е по-забавно. Стига ще крашна. Сега. Защо? Не знам. Влез в тоя. Ти спря интернет. Пусна го, бе. Как ще го спря? Спря го. И не ме излиза. Не съм го, бе. Пуснах го. Не се го пусна. Пуснах го. Това лампа ли? Къде си? Мисля, че ти виждам. Къде си? Няма да ти кажа. Ще видиш, само да се гипна. Хайде, бе! Ела ти да страхливец. Имаш
мисля, че знам къде е. Не тъпото дръвче, така. Аз не те пускам, ти взимам. Праска, бе. Стига с слухове, лай ми се. Аз знам. Дай ми вече тогава. Що лепна, бе? Що лепна? Дай вече тогава. Ми намери ма. Дай меч и тогава ще влезем. Бих ли те, бе? Той си измамник, бе. Не съм, бе. Виж, Дай бе. меч, бе. Нямам. Не, нямаше. Аз няма вляза. Защото се губещ. Това е за клипа. Никой не спечели. Следете поредицата ми и